памет на журналиста Милен Цветков, негови колеги и близки откриват чешма близо до мястото на катастрофата, при която той загуби живота си през 2020 година. Изграждането на чешмата е изцяло благодарение на дарители. Още сега от Антоан Златков. Здравей! Здравейте от обръщалото на трамвай номер 10. Тук близки приятели, роднини и колеги на журналиста Милен Цветков се събраха, за да открият чешма в негова памет. Тя е изградена по идея на негови колеги, сред които и журналиста Георги Тошев, а средствата бяха събрани от дарители. Мястото на чешмата не е случайно, тя е на метри от лобното място, където през 2020 година журналистът Милен Цветков загина. Той чакаше в колата си на червен светофар, когато в него се вряза джип, управляван от другиран и млад шофьор. Целта на чешмата е да бъде в помощ на хората и по фин и деликатен начин хората да си спомнят за журналиста Милен Цветков.